сега, нали искаш пари, нали искаш да бъдеш пари? Да, искам да работя. Ами, а точно и ще кажа, за да имаш пари, трябва да работиш. И добре, е тук можеш да вземеш да работя. Добре, аз ще взимам, да. А ти как се представяш тук работа? Тук не е само да стоиш и да... Какво е влиза някой, питам го кой искаш, той казва, искам той и аз го давам. Ето, ти още от влизането, не става така от влизането. Влизането ще кажеш, здравейте, добър ден, с какво може да ви помогнем? Не става да му кажа здрасти само. Не става само да му кажа здрасти. Трябва да имаш уважение към клиента, да му се усмихнеш, да го предразположиш тук в магазина. Го, аз го дърваш, мога да уважавам. Умееш ли да предразполагаш хората? Иди да знам, до сега съм ги предразполагал, трябва... дюниер като съм продавал. Винаги да си усмихнат, каквито проблеми да си имаш в къщи. А да, искаш да кажа, че съм нещо ми е кофти или съм гледал там нещо гадно, не дам някой маска ми написал и той като дойде, аз му се усмихвам. Чай сега, как ще ти пише маска тук, да не мислиш цял ден стоиш и тук седнал и, и си цъкаш на телефона. Как ти първо трябва да четеш книги и тук всичкото нещо трябва да знаеш какво съдържа. Такива дебели книги трябва да четеш. Тази книга сега трябва да отвориш да знаеш всичко вътре. Той витамини, минерали, билки, всичко трябва да знаеш. Да, ти майтап си правиш. И не се прави майтап. Аз книга не съм чул от как съм завършил училище. И сега ще почваш да четеш, ако тук се работи, те са учиста. И хуй, какво не става ли? То е написано сега. Идва там, който идва. Аз го взимам, питам, а какво е той? Казвам, магнезиум. Да, ти не можеш да го прочетеш. И чета отзад. Еми, то пише, ето, но то не пише на български. Ама, виж сега, то е най-лесно, ма не може, трябва да научиш магнезия, свойствата. Мога да му го прочета от там? Не може да го прочетеш, разбира се. Ето, като ме питах, кой аз викам, зум, викам, не може да четеш, зум е прочетеш, той ми го прочете. Дейзим, това са ензими. Ето, ти знаеш какво са ензимите? Не знаеш. Не знам. Не за кому да знам, като го пише тук отзад е сега? Пише го, ама нали, трябва да комуникираш с хората. И тук, като влизат на ден по 50 човека, трябва да са всички да консултираш. Почивка, какво ще имам? Няма почивка тук. Няма, аз Ма, цигарка като пуша. Не са пушат цигарки тук. Тук не моля, тук отпред излизам, тук седя, на вратата се седя отвънка и си павкам, като влезе някой си оставям цигарката, говоря си и после пак. Ами да той да е кръсно тук. Аз насякъде гледам по магазините така бачка, пуши си цигарката отпред. Ние тук не сме такъв магазин, ние сме по-специален магазин, тук не са пуши, не са цъка на телефоните, тук са учи, снимат са видеа, клипове, развива се човека, говори с клиенти. Видеа пък за куда снимам? Да може да популяризираме магазина. Значи, в твой интерес е да правиш повече продажби. Колкото повече продажби правиш, толкова по-добре за тебе. Що по-добре за мен? Ти нали ми кажеш, взимаш толкова с пари, аз взимам толкова с пари. И не е така. Как да не е така? Тук има и бонуси. И бонуси, какво мога? Колкото повече продаваш, толкова по-добре за тебе. Ако ми даш 200 лева, аз съм доволен с тези 200 лева. За какво са ми тези бонуси? Ти не искаш да се развиваш. Къде да се развивам? И къде се развивам? Ще се развиваш в живота, ще вземаш повече пари. Ще се ходя, тренирам, ще развивам се. Да уча? Да. За кой ме да уча, бе? Ти даваш кляда 200 лева, седи тук, кафенцията има кафемашина. Бича, който влезе му говоря. Се търсим лесното. Се търсим лесното. Не е той. Ами не е той. Не е това да са бачка. Не е това да са бачка. Така пари ни са варят. Така само деградира човек. На мен винаги майка ми казва, учи за да не работиш, аз не съм учил много, зато трябва да работя. Да. И идвам тук да работя и ти ми викаш, пак учи и пак прави нещо. И аз ако уча, за кое да работя? Да, и трябва да си готов. На кое? Да работиш почти без почивка, да си отдаден. Без почивка? Да. Да ти май там се правиш. И няма така е. Без почивка. Аз 5-6 цигарки на час поне по 2-3 трябва да мога да излизам да пуша, който и нещо. Няма цигарки. Тук цигарки няма. Тук има здрава работа. Ой, няма да се разберем. Няма да се разберем. Много гадно. За съжаление. И така е, дами и господа, понеже и той си сблъсквал с това, и аз съм си сблъсквал с това, така е, много хора искат да работят по този начин. Проблема е наш, защото не можем да намерим добри помощници. Ако ви е харесало видеото, харесайте Антон Дончев. Аз съм грозен, мен не ме харесвайте. Усмивки и до скоро. Магазина е Цветита Хербал. Град Варна, улица Стефан Стамбул 12 и Живко Партиджак. Ако ви трябват балони и парти услуги, това е. Чао!